Какво според теб трябва да се промени в ЦСКА, за да тръгне отбора напред? Предполагам, че трябва да се привлечат нови състезатели, евентуално, че те не вършат работа. То трябва да първо да променят всички собственици на ЦСКА и всички чужденци да се махат абсолютно до един. Това ли е в основи, което трябва всичко да стане? По принцип да. Освен друго не виждам, защото до сега нямаме един чужденец, който сме купили, който става освен Нелсън, например. И вратария, слава Богу, че дойде в ЦСКА. Добре, играта на българите да коментирате, казвате всички чужденци са виновни. Те не дават възможност за българите да играят. Има млади хора в България, които могат да играят прекрасен футбол. Ама, за съжаление, убиха школата, убиха всичко в ЦСКА. Тия титанли, какви са там, да ходят да събират букука и това е. За какво да се занимават с клуба? Да го продават на някой, който наистина иска да прави футбол. То няма смисъл да се продължи това, което става. Това е мезерия. Просто ЦСКА е един от най-големите клубове, като Левски, като Литекс, като тия го. Това не е положение. Кога в историята на ЦСКА сме на 9-то място? Никога. Грешката къде? В управителство. Първо футболисти трябва да почнат да играят, после ръководството малко да започне да... Първо трябва да се промени малко тактиката. Играчите дават всичко от себе си. Треньора, според мен е добър, обаче бюджетът не дава всичко от себе си. Това е определено. Добре, защо мислиш, че се получава така в мачовете в Лига Европа, поне до момента, ЦСКА предоставя една доста добра продукция. В същото време обаче в българското първенство нещата не върват. Видяхме последния кръг срещу Калиакра, нищо не стана. Явно така искат да играят в българското първенство. Има някаква причина, сигурно. Според мен е така, момчетата имат повече стимул да играят в Лига Европа, играят също по-силни отбори. Това и стимулира явно и дадат всичко от себе си. Не знам, че така се получава. В предството правят много слаби матчове, хиксове, нямаме точки и сме много зле. Не знам. Трябва ли стимул да е достатъчен, че играят за ЦСКА? Да има, обаче не знам защо така. Може много чужденци има, много малко са българите, които играят в момента. Не знам. Че трябва да се прибегне до промяна, примерно в ръководството или промяна при футболистите, смяна? Задължително при всички положения. Може би и треньор. Стойчо Младенов и това е.